κομματάκια.
Смело можем да кажем, че програма Максима за първите два състезателни дни е изпълнена. Уважаеми дами и господа, сега давам думата на председателя на Асоциацията на българските журналисти, господин Айден. А сега към връчването на короната на тази годишната кралица на световната купа, избрана от спортните журналисти. 2022 година.